Хекси, днес ще играем Nuketown 2025 година, веднага отиваме от 2016 към 2025 година в Call of Duty. Аз съм в моят тим Спринтак и слагам 10 бона. Спринтак! Хора, играме едно в едно, понеже абсолютно никой не иска да влезе, нямаме време за губене и трябва да снимаме. Няма никой онлайн, 0. Я да видим, аз имам онлайн, ама приятели май няма, обаче открито имам доста и никой не влезе, я да видим. Не, онлайна ми е само Спринтака. Та, едно в едно. Еми да. Къде си, бро? Тук съм. Къде си? Пръскам ти главата. Оу! Животно такова. Също така, хора, не забравяйте, че тази вечер от 17:30 съм на живо. И така, всички линкове в описанието, включително и канала на Спринтака. Оле, тук съм уязвим. Бате, стрелям на сляпо. Коя е тази гойчка, къде се показва, бе? Спайдермен! Оф, май те ударих. Ма защо имам само снайпери? Ударих ли те? Не. Как бе, трябваше да те чукне? Трябваше, ама не успя. Ох, фак. Аре бе! Фак бе! Също така, хора, ако се чудите защо аз нямам фейскам, защото камерата ми отказа и не мога да я включа, нямам никаква идея защо така. Бе, как се разтича кръвта, ярата е навсякъде си. Чакай, аз бъгнах тука. Това оръжие горе ли е? Сега ще думкам с уздо. Това е горе. Така. Само да те намирам. А ти спална ли се? Да бе, да, отдавна. Хо. Ето, аз те виждам. Така. Спринтак. Но не за дълго. Сега ще гърма. Хедшот! Rest in peace, марафака! Ма то това 8 минути е. 10 бе, 10 минути е по принцип. Ще има да се къртиме, сърцето! Ама видя ли как се върна? О, сърцето! Давай, как падна някакво такова, някакво много смешно, не знам. Не знам петък как се видя, обаче... Да, видя се как се хвана с едно за сърцето. Аре, тук не мога да скачи горе на тази къща. Щеже яко, ако можеш да скачаме... Оооо! Как ме разпъна тук... Аз стрелях неточно и изведнъж ти само се качваш, нали, падаш на това и директен хед. Чай сега, тук има някакви пилсове. Момент, сега ще хода по това. Не успях да ходя. Така, я да се качиме. Чакай сега, къде си? Не те виждам. Къде си, бе? Тук е гадно, защото като тръгна да се прекачвам и ти мога да ме изцепиш. Да, аз ще бъда. Аз така, сега чакам та. Охо! Ти се покажеш. Видях та! Уф, има пушка, Васе. Ако едно патронче и долу с човек. Къде там? Добре, аз ти раздупчих главичката, бе, момче! Аз ти раздупчих главичката. Аз взема много малко кръв. Знам, аз те напълних. Сега ще ти дам! Дай ми малко палък. Вземи малко. Го бях зашил, човек. Наши колко смешно падаше. Ама ако ти го бях наистина зашил това в главата, ще застане. Ти ми свали половината кръв, ама... Епик. Не, без оръжие съм! Ама защо не иска да се смени факаното оръжие, бе? Спринтака не трябва да ме бие, бе! Още е малко и момчета да се порадва, се губи тук 10 бона в последно време. Все по 10, че съм заложил 10 бона, не знам за теб, ама аз съм заложил 10 бона. Аз нищо не съм залагал. Къде стреляш, бе? Гледай го той. What the fuck, бе, ти се обръщаш и директен хедшот, what the fuck? Спринтака се завръща. Double RP for killing, сега ще ядеш бой. А ти знаеш какъв майтап, че на мене половината не ми се вижда, мисля, отрязано ме от екрана. Ама what the fuck, бе? Отрязано, по принцип това ми е отрязано от екрана. Аз не мога да туцея. И даже не те виждам от това, даже не те виждам на монитора къде ходиш, защото ми е отрязано. Мале! ОМГ. Ти ебаваш ли се? Гертрек. Тук ми го заши много гадно. Тука вече... Прошка няма. Къде си? Какво? Индиректно! Дами и господа, Васей Мишиши
Васей мисли, че ще загуби, но бавно той се завръща. Но това ще, може би, един от решаващите килове, който аз ще думнем през мрежо. Дали F1 спри ще успее или ще загуби, къде стреляш? На къде бе, Миш? Мишок? Така! Мишока се завръща обаче! Акато е силата! Къде си бе, Мишка? Чувам те! И аз те чувам. Абе, чай, сега идвам. Ага! Аре бе, човек, това е невъзможно бе! И сега и на тъпото лузи де. Почнахте, Акато е това, Акато е! Ака, чай сега, стой. Сега, искам да видиш сега какво става. Искам Смисъл- да тих! Ай, какво става, бе? Чай, че ми бъгва. Как падна човек такъв? Нали, умря, струпот и остана прав и изведнъж се строполи отгоре от покрива. Ще го кажем. Аре бе! Чухте! Какво се чува? Еми, чу се, че от тук някъде прескачаш и прецених, че от тук трябва да дойдеш. Чай, че ме заби тъп. Тако добре. Виждам те, поне на картата. А, виждам те вече! Къде си криеш, Мишка, такава? В дупката? Долу на спирката. Не те виждам. Oh! My heart is broken. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you. We gonna fuck you. Fuck you. Fuck you. На колко кръв остана, бе, мизерник? Дам, човек. Отрязано ми е това и нищо не мога да бия. Нищо не мога бия. Мизерник! Пълен! Ела ми тука, бе, дроп сарма! Не! Бум! Това човек вече... Това само скача ми директно мерика и беше на тебе и само гръц! Давай, лами! Базикам се! Добре! Базикам се. Ще скарам я къла, бе! Ама кой към базикам се? 11 на 11. 11 на 11. Коя минута сме? Още 2 минути. Какво? Не! 2 минути. Ако завършим работата, какво става? Нямам идея. Как ли тази с тебе? Издунчик ли тебе? Това не мога да прескоча. Бързо. I don't have time. Have time. Аз ще почна да се крия. Мишка такава. Къде си, бе? Ще изляза в точното време. Майка му. Ама не оцели момента. Ако завършим работата, какво става? Еми, нямам идея. Мисля, че си... Не ми се вяра да си играе до убийство, ама... Нямам никаква идея. Някой ще спечели. Мисля, че дойдете да направя последния кил, ще спечели. Аля? Ох, притеснен съм. Мишко. Някъде... Как чекалиш там? Как чекалиш, Мишко? Как чекалиш? Къде си, бе? Само аз мога да ти думна една гойчика. Сериозно. Проблемът е, че аз не те виждам. А? Не те виждам. Добре, то на бялото не се вижда мерника. Да бе, едно много гадно е това. Аре, аз съм Спайдермен. Не успях. Опа, какво вземах спринт така. Въй, ти знаеш ли, ако те издумкам с това, умираш же вас. Виж го самичката. Къде си, бе, чушкопек?
вратата! Мизерник през вратата! През вратата! Не! Нямам шанс вече. Фак. Колко време? 14 секунди. О, шет. Би ме. Този път ме би. Айде! Бъгна. Къде си? Край. Ей, ес! Джи! Пауър! Джи! Пауър! Унищожен. 10 вона! Feeling so sad. Вкъщи! Вкъщи! Дами го са вкъщи! Еми! Днеска не ни върви нещо. Еми, ако ви хареса моят коментар, споделите лайкайте в описанието на канала на Шаро Хекс. Също така... Неговия канал ще бъде в моето описание. Стримвам, така че бъдете там. И Аз, чао. както казах, тази вечер от 17:30 и бай-бай.